Добър ден, здравейте! Сложили сме нашият хляб да се пече. Оставихме децата на майка ми и сега отиваме да играем боулинг с Ивелин и Анелия. Ето ни! Къде за... Чакай, бе! Това? Не бе да покажа. А кое? Да покажа кое на кое място. Чакай, Днес съм на една много специална погача, именно на моя племенник Константин. Добър ден от новото ви легло. Вие вече сте се научил да се изправяте и тук чакате да снимаме. Айде! Здрасти, хора. Здрасти, бубани. Всички гъби са готови и отиват на ясла. Здравейте, хора! Днес е вторник. Включвам се на бързичко, за да ви кажа, да ви покажа какво съм сготвила днес с любезното съдействие на Happy Доставка. И също да ви кажа, че утре с Георги, тъй като той ще почива утре, ще ходим да си избираме кухня. И да, ще ви вземе с нас. Вчера нищо интересно не се е случило, затова не съм снимала вчерашния ден. Днес интересното нещо, което се е случило е, че децата днес в яслата са яли за първи път кюфтета с сос. И много им е харесало, защото са си изяли абсолютно всичко. Днес ми ги похвалиха в яслата, по да не ги урочасам. И като цяло мога да ви кажа, че яслата за сега върви много добре. Аз съм много доволна. Отношението наистина е топ за мене. И малко се чувствам отпаднало, не знам защо, дори не ми се ядеше, но сега пък ще си вечеряме вкусна храна и ще гледаме предавания по телевизията. Ето го и хапването. Едното е суши комбо самба, другото е суши комбо криспи с сьомга. Имам един протеинов покебол с пиле за жорката. Това е пиле терияки. И един, той не е протеинов, един покебол с Филаделфия. Ние много обичаме такъв тип храна и затова съм поръчала това днес за вечеря. А причината да поръчам храна за вечеря, освен че не ми се готвеше, е, че за първи път съм получила пари от YouTube. И реших, че с първите пари от YouTube ще купя някаква храна да се почерпим с журката. Днес с Виктор готвим гюведжета. И продължавам с погачите на специалните деца, на специалните хора в нашия живот. Днес сме на погачите на Борил. Като цяло цялата украса и всичко беше много красиво, всичко беше много изпипано. Може да видите сами. Викито! Вики, кажи къде отиваш? На фотосесия! Ето така чакаме да сходим. Ето и бубанки. Вече сме си вкъщи. Само да се тръпна от абсорбатора, защото от него не се чувам. Да ви кажа, че като се стъмнявам доста добре, лицето ми изглежда доста зле.
защото бях с фондитен такъв порцеланов и не съм си го изчистила много добре, защото бързах. И в момента готвя сьомга. Фотосесията мина доста добре, станаха доста хубави снимки. Нямам търпение, ще ги споделя с вас в моят инстаграм профил, който предполагам вече знаете кой е. Ще го напиша отдолу в описанието. Тя вече ни е изпратила снимките да си изберем, за да може да ни ги обработят, но трябва първо да си хапнем и след това ще ги видим с Георги. Ето го днешния обяд за децата ми. Това е ориз, малко сьомга и морква. Мога само да ви кажа, че днес съм изключително изнервена и много ядосана, защото телефонът ми е прегрял. Мисъл, направо е врял. В момента имам 1%. Махнах си телефона от зарядата само за да снема този клип и в момента се опитвам да обработя влог, който няма как да стане. И просто вече искам да се гръмна. Добър ден! Покажете си зъбите! Ето ни, дами и господа. Ето ни. Излизаме. Много чисто огледало. Искам само да покажем по какви стълби трябва да качвам сама децата. Ето тези тук се справих. Но до третия етаж няма никакъв шанс. И вече успяхме да се качим в кабинета на доцента. Набързо ще ги преслуша. Къде си? Здравейте! Отиваме на фитнес! Да. То не ти ли е поне малко жал? Добър ден! Пак съм аз, както видяхте, най-накрая след една седмица сваляне на влога, тъй като имах проблеми с приложението, на което обработвам самите влогове. И цяла една седмица се сваляше самият влог, се експортваше и затова толкова време се забави.
След като качих този влог, получих доста позитивни коментари, но както се сеща, няма как без негативните, които за да бъдат така по... как да кажа, дори не знам думата, но да чуя и вашето мнение, за да разбера дали в мен е проблема наистина или просто тези хора се хранят с злоба, живеят на злоба и не им се случва абсолютно нищо хубаво в живота, за да могат така смело и с лека ръка да пишат толкова гнусни коментари. И то жени. Доста интересно. Те ще ги кача тук. Те са 2 коментара. Но едната дама, много сладко, си позволявам дори да коментира на другите хора коментарите. Колко, боже мой. Явно аз просто отглеждайки децата си, нямам достатъчно време да отварям на хората, да им гледам влоговете и да ми идват на ум да пиша негативни коментари. Наистина не знам какъв човек трябва да си, колко трябва да си нещастен, колко трябва да не ти се случва абсолютно нищо хубаво в живота, за да изливаш такава злоба върху някакви хора, които дори не познаваш. Нали, разбирам да съм я попитала нея лично и категорично за нейното мнение, но не съм. Но пък се радвам, че си го изказва, за да не си мисля, че съм толкова добра и за да видя, че всъщност има хора, които имат тризнаци също и се справят доста по-добре от мен в отглеждането на тризнаци, очевидно тази дама, която така умело коментира и обяснява. И така, да, ще ми бъде интересно да споделите в коментари вашето мнение, не само относно тази жена, но като цяло за нейното мнение, дали наистина това нещо важи за мен, дали това нещо наистина и други хора го мислят и дали откривате мен в нейните коментари. О, добро утро! Добро утро, хора! По-скоро добър ден, защото вече е 9 часа. Ето тук пристига един човек. Така, включвам се набързо, защото мисля сега да направя едни канелени рулца с моят помощник Виктор Христов. Ще ги приготвя сега и после ще папкаме. Така ли, мамо? Кажи, аз вече имам цели 6 зъба. 2 горни и 4 долни. Нали така? Ще покажеш ли зъбки? Не, добре. Чао, чао. Ето част от процеса, тъй като съм сама с децата, няма как да снимам целият процес, защото слагам една съставка, отивам, гледам Виктор какво прави, след това слагам друга съставка и така въобще трябва да го снимам цял ден, защото най-вероятно цял ден ще го правя, а пък няма да имам тази възможност, така че просто ви показвам една от стъпките, като след това, когато го направя, ще мога по-описателно да ви разкажа и така. След което го размесвам на плота и хубаво събирам цялата част, която е отстрани.
Сега в купа си приготвям айсинга, с който ще ги намажа отгоре, когато са готови. Тук в отделна купичка си смесвам масло с кафява захар, канела и малко ванилия и хубаво го смесвам, за да стане като пастет. С помощта на точилка хубаво си разтеглям цялото тесто, така че да не е много тънко, но и да не е дебело. След което си слагам отсмесите с канелата и кафявата захар отгоре. С помощта на лъжица го разтилям. Навивам тестото на руло и след това го разрязвам на горе-долу еднакви части, които след това ще сложа в тава и ще оставя отново да втаса. След като вече съм ги подредила в тавата ето така, сега ще ги завия с фолио и ще ги оставя. Ето ги след 20 минути. И след като ги пекох около 40 минути, това е крайният им резултат. Сега си вземам айсинга и хубаво ги намазвам от всичките им страни, отгоре. Като цяло обилно ги омазвам, защото това е една от най-вкусните съставки всъщност. Мале хора, това е уникално. Добър ден! Здравейте! Здравейте, бубанки! Отиваме в Борисовата градина. Сега... Офле не виждам огледалото. Нямаше. Напред ли сме там? Балоните! Айде да покажа как си направил шапката. Приготвих пилето, което е за Георги утре да си вземе за работа. И тук са картофите, които ще приготвя след това за нашата вечеря. Прибрахме се вкъщи след разходката и сега приготвям част от нашата вечеря, както и на Георги храната за утре за работа. Забравих да ви покажа всъщност яйцето колко добре изглежда. Много е вкусно. Освен, че е много вкусно, е и много мекичко. Не знам как да ви демонстрирам тази мекота. Криси! Добър ден! Добър ден! Добър ден! Набързо умесих една питка, която вече се е почти изпекла. И дойдохме набързо да хапнем. И вече ги взехме. Браво! Браво, Алекс! Браво! Добро утро! Здравейте, хора! Отиваме на фитнес. Кисел. Кажи здрасти да подразним киселите лелички. Какво? Да подразним киселите лелички в YouTube. Че си на фитнес. Сега отиваме за плочки. Кисел. Кисел. Вече сме пред магазина и влизаме да си изберем.
Намираме се в шоурума на магазин Ангро, където сега ще си изберем плочки за нашите 2 бани. Може ли пак да контролираш тук да кажеш тия неща? Моля да помисля стратегически. Това е едното, което много ми харесва. Виж. Доста е яко. Това показва, че отбира да отпада. И да ми поставя е това. Виж. Това ако е на децата станика, а на децата паника, а това да е нашата паника. Добре. Виж, пода ни е горе-долу еднакъв. Въпреки, че там е малко по-към оранжево, виж. То даже се казва оранж. Това много ми харесва. Оранж. И сега какво трябва да решиме? Сега трябва да питаме дали можем да ги комбинираме. Ами, добре, да питаме. Въпреки, че не мисля, че трябва да има проблем. Да пускам ли? Да, аз ги държа. Това ли е нашата бани? И баща. Буц. Буц. Три, две, едно. А себе. А себе. А себе. Здравейте! Добър ден и от петък! Сутринта оставихме децата на ясла. Днес имат коледна фотосесия и в яслата. Направо вече нямам търпение да видим снимките. Облякли сме ги доста сладичко. След това ходих на фитнес и сега отивам най-накрая на Мигли, защото положението, вижте, много е зле. Изглеждам доста невзрачно. Всички ме питат дали съм болна, дали съм спала, но истината е всъщност, че просто нямам Мигли. И вече съм готова, хора. Най-накрая имам Мигли, изглеждам най-накрая адекватно. И така, деня продължава. Кажете добър ден! Криси е от татъка на Бънджито. Тук що им приготвих обяда, който е... Не знам дали се вижда. Това са фусили. Предварително съм ги сварила с сирене и доматен сок. Доматен сос. Благодаря за лапсуса. И сега ще им сложа от ето този кашкавал за деца. До сега им рязах парченца. Тук е останало едно парче, от което съм рязала малки парченца. И сега ще го използвам и него, и още от кашкавала. И ще им настържа тук отгоре върху спагетите. Отделно във фурната правя ябълки с канела, които почти са готови. Още врат. И да. Кажи здрасти на хората. Преди малко снимахме Вики и Алекс. Чу, сега и тебе да снима, мамо. Кажи, аз съм кашкавалче. След малко чакам да ми стане обяда, да обядвам и да спинкам. Нали? Кажи, какво си взел сега? Дистанционното, което и Вики иска. И тук си протяга само ръчичките. Ма ти телефона искаш, мама, ама не може всичко да вземеш. Айде, я вижте! Кажете бързо чао на всички! Благодарим ви, че ни гледахте, защото днеска приключваме влога. Да, кажете благодарим ви, че ни гледахте и ще ви вземем отново в другия ни влог. Нали, мамо? Кажете, другия влог ще ни монтират плочките в банята и скоро ще се преместим. Чао за сега!